Здравейте! Тежка катастрофа в Айтос взе една жертва. Тире блъснал пресичаща на пешеходна пътека жена, след което се е врязал в колона от 7 автомобила, чакащи на светофар. Депутатите приеха на първо четене предложението за увеличаване на минималния размер на паричното обезщетение за безработица от 9 на 12 лева. Мярката ще бъде в сила от октомври до края на годината, а необходимият разход за този период се оценява на около 12 милиона лева. Нью-Йорк отбелязва 19-та годишна от нападенията на 11 септември, при които близо 3000 души загинаха в най-кървавата терористична атака в историята на САЩ. Въпреки пандемията от коронавирус и тази година е организирана възпоменателна церемония. Само семействата на жертвите обаче ще бъдат допускани до мемориала. Тези още новини може да четете в сайта на Информ.